Сега пуска котвата. Очевидно на добри представища. Да. Ето аз ще утеша страстите, като ви покажа друг мъж, актьор, много обичан от нас, който също си пада по по-млади жени, но за щастие е само една в живота му, повече от 20 години за Майкъл Дъглас и Катрин Зита Джонс, които в неделя бяха забелязани на Гран При в Барселона. Двамата заедно с синът им, Дайлан, който е на 22 години. Разкошни, прекрасни, уравновесени. Катрин Зита Джонс каза, че ходенето на Формула 1 всяка година в Испания, това е семейна традиция, събитие, което всяка година заедно с семейството си тя посещава. Започнала още когато е била малка с нейният баща, ето сега с нейното семейство. И се замислям как наистина и това е част от един успешен и щастлив брак. Да си имате семейни традиции, да присъствате заедно. Много са важни. Аз не знам вие, колеги, дали си имате във вашите семейства някое събитие или нещо, което всяка година по традиция си посещавате. Аз се замислих, че нямам. Имам си семейни традиции, като палачинки в събота или така в Circle Time, игри вечер преди лягане да си споделяме, но пък за събитие не се сетихме. Би било хубаво, ако можеш всяка година си на финал на Шампионската лига или на концерт на Бионсе, такива по-високо бюджетни събития. Обаче ние спускаме една друга клюкарска новина от това Гран При. Много по-интересна двойка, сега си сетих, тази сутрин го прочетох. Луис Хамилтън и любимата на Роми Шакира. Тя е била в неговия бокс и се смята, че може би нещо там вече се случва. Аз се пък видях сама на снимка. Аз се видях сама нея там на снимка. Имаше го прегърнал, през рамото я хванал в едно заведение. И с Том Круз я свързваха. Ето, виждате ли, че човек не може да си има мъже приятели. Затова не излизам по кафета с никога. Веднага те свързват. Между другото, когато гледам тази двойка, понеже още взето, много рядко можем да покажем знаменитости, които имат стабилен брак и стабилни отношения. Обикновено показваме Майкъл Дъглас и другите, които показваме, са Бекъм и Виктория. Обаче, не знам защо тези изглеждат по-истински. Някакси при Дейвид и Виктория, като че ли всичко е леко по-оказно, леко да покажем колко се обичаме. Малко напарфюмирано, как малко да застанем, напарфюмирано. Какво да направим. Докато тук, нали, аз си спомня, някакси много нормално поведение имат тези хора. Спомням си, показвали сме тук снимки от дипломирането на техния син, на този Кан, току-що миналия, представиха дъщеря им, едно много красиво момиче. Да. И някакси личи, че тези хора, разликата между тях е доста голяма. Колко е Ромил? 25 години. И наистина, а той, не забравяйте, преди години беше и в разни клиники, лекуваше се заради така прекалена свръхсексуалност. Но ето, всеки си намира, т.е. не всеки. Той си е намерил точната половинка. Сега на 78 и Роми вика, олегнали на 78, ако не си олегнал, малко нещата са вече минават на нещо друго. Но пък и да се сетим на каква възраст са се срещнали все пак. И мисля, че това не му е първия брак на Майкъл Дъглас. Не му е, да. А тега все пак той е бил на 55, мисля, че когато се е срещнал с Катрин Зита Джонс, тя на 35 някъде, примерно 30, което означава, че ето тук са били, може би вече олегнали, може би вече готови за един брак. Ема чакай, ето вижте Майкъл Дъглас, неговите колеги... Защото говорим за това как едва ли не единствената двойка, която се запазили брака. Не единствената. Това не има първата, да, това не има първия. Рядко съм, че се сети Хроми, като каза, че внимава с кого излиза на кафе, като ми беше разварена колата, някой път ми оставаше на Софийския университет и се разделяме. Е, покажи как си казахме, Чарлз, да не снима някой. Ето така, като бизнес колеги в колата, отдалеч. Нека кажем истината, като излизаме в не многото случаи и отидем на ресторант, Роми няма да сядам до Жоро, няма случайно да не снима някой, няма до Юри, няма до Дарко. Вижте колко съм предпазлива. Бекам, ние сме колеги, тук седим. Вие нали видяхте Дарин как реагира? Повечето хора са така. Веднага казват, ето те имат някакви отношения, защо да си създавам проблеми? Много далече. Следващия път само ще ти махнеш. Там женски хора трябва да работиш. Те те събрали с тримата най-сексапюри мъже в България и ти сега. Да се мислила, като си подписала договор с нова телевизия. Добре, дайте да продължим нататък, защото в тези любовни отношения, слава Богу, най-накрая последното изречение, нека да бъде в приказката и заживели щастливо, обаче те приказките вече не са това, което бяха, защото предвид прекалено толерантното и политически коректно време, в което живеем, вече на детските приказки се посяга и се цензурират. А знаете, че може би най-показателен случай от тази година е с един от най-обичаните детски автори, Роал Дал, чието произведението най-култовите му, Матилда, Чарли Шоколадовата фабрика,
вещиците бяха редактирани. В момента тече много сериозен дебат дали това е правилно, дали трябва да се случва. Аз си направих труда да ви отделя конкретни примери, защото така се работи по-лесно. В произведението Джеймс и гигантската праскова, цитирам как е било в оригинала, Леля Спонч, дебелата, се спъна в кутията, вече Леля Спонч се спъна в кутията. И това не е единственият пример, което думата дебела е била отстранена. Вече в нито едно произведение на Роald Dahl думата дебела не фигурира. В Добрият великан побеля като чаршав, стана в каменица като статуя. Тук явно проблема е побелял, защото се смята за расистки пример. А в произведението Вещиците е внесено категорично уточнение, че не само вещиците, които са плешиви, могат да носят перуки, ами жените по принцип могат да носят перуки, защото в това няма нищо лошо и причините могат